Здравейте, казвам се Илия Идакиев и съм съосновател на една малка фирма, която се казва Hillgrant. Главно се занимавам с разработването на web приложения. Освен това съм Google Developer Expert в категориите по Web Technologies и Angular. И днес съм тук да ви поканя в курса по Angular в SoftUni. Някои от основните теми, които ще включва курса, това са работа с компоненти, ще разберем какво са директиви, също така ще се научим да правим комуникация между различните елементи на едно Angular приложение, ще видим как Angular ни помага при работата с форми, също така ще разберем как да създаваме single page приложение, използвайки Angular Router. Курсът е подходящ за хора, които имат солидни познания по JavaScript и средата, в която езика работи. Ако искате да научите тази платформа, която се разработва от Google за изграждане на приложения, ще се радвам да се видим в курса по Angular в SoftUni.